Привет на всички и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. В това видео няма да ви обяснявам, че торта гара ще направим в моя роден град, Русе. Няма да ви обяснявам, че е стара шоколадова торта. Няма да ви обяснявам, че в повечето класации за шоколадови торти торта гараж е на първо място и има защо. Това е царица на шоколадовите торти, нейно величество, торта гараж. Аз реших съвсем малко да променя тази рецепта в един малък детайл, който ще видите в процеса на приготвянето на тази торта. И добавих един златен завършек, защото все пак, щом говорим за царица на шоколадовите торти, трябва да има и злато, нали така? С всичко казано от мен, нека да преминем към днешната рецепта, а именно нейно величество, шоколадовата кралица, торта гараж. В случая ще нарежем 150 грама орехи, като може да си ги блендирате, ако имате блендер у вас. В случая аз предпочитам да си ги насипня на ръка. Яйца. Разделяме белтъците от жълтъците, като внимаваме за да не попадне жълтък в белтъка, защото това ще попречи на разбиването на белтъците на хубава пяна. Хубаво е яйцата да са на стайна температура. Ще си пълнам белтъците. Сега вече добавяме орехите. Объркваме отдолу нагоре и от средата към стените. Объркваме внимателно, за да не спадне белтъка, да стане пухкав. Чертаваме се 5 платки, 5 кръгчета, плюс 18 см. Оригиналната рецепта е с 5 платки, така че ние ще направим 5. Така подготвените блатове печем във фурна на 160 градуса без вентилатор. Внимателно белим блатовете, за да не ги начупим. Малко пипкава процедура, но и с това ще се справим. Тънък момент при печенето е, че трябва да внимавате кога да извадите самия блат. Когато видите, че блата е поразовял отстрани, може да го вадите или приблизително, както казах в началото, 10 до 15 минути в зависимост от вашата фурна.
Първо в една купа добавям жълтъците. Към жълтъците добавям 150 грама захар. Разбираме на ръка. Може да ползвате и миксер, но за 6 жълтъка няма смисъл. След като леко са побелели жълтъците, добавим една чайна ложка ванилия. В случая използвам ванилова паста, вие може да използвате и ванилова есенция. Една чайна ложка ванилова паста се равнява на около чайна ложка и половина до 2 ванилова есенция. Добавим 50 мл прясно мляко. Сменяме тялото си на бъркалка, прехвърлям купата върху котлона. Хубаво е преди да започнете да приготвяте крема, да сложите една касеролка с вода, не да напълните догоре, 2-3 пръста, след като е завряла водата, слагам купата и разбъркваме крема за около няколко минути, докато се сгъсти. Ако оставите на самотек, може да загори малко, затова светвам всички, разбърквайте крема, ето по този начин, ритмично и енергично. Един малък трик, как да сме сигурни дали се е получил крема. Шпатулата правите така с пръст. Просто перфектно. Разбъркам един път. Добавим 200 грама тъмен шоколад, в случая ползваме с 60% какао. Разбърквам да се разтопи и усвои от яйчената смес шоколада. Както виждате, това става бързо, защото все пак говорим за яйчен крем, който сме махнали преди малко от котлона. Малък съвет, ползвайте тъмен шоколад, а не млечен. По оригиналната рецепта го дават с тъмен, така че всеки един шоколад, който е над 50% какаово съдържание, е подходящ за тази рецепта. Към сместа финално добавям 160 грама меко масло или масло на стайна температура. И шоколадовия крем за тази прекрасна торта гараж е готов. За по-лесно, аз съм си прехвърлил крема в една мерителна кана. Вземем малко от крема и слагаме по средата. По този начин ще фиксираме след това блатовете и няма тортата да се движи по самата подложка. Вземем един блат, притискаме леко да залепим за подложката. Вземем един ринг за торта, нагласим го. Още еднъж показвам, тортата гараж, която правим в момента е 18 см в диаметър. Изливам от крема. Разпределям с помощта на шпатулка. След като хубаво съм разпределил шоколадовия крем, време е да добавя втора платка. И сме готови, време е само да покрием тортата, да приберем в хладилника да стегне за 12 часа или за през нощта и на другия ден ще я декорирам. Както казах, покритата торта приберем в хладилник за 12 часа или за през нощта. За декорация аз съм си приготвил шамфастък. Шамфастъка, който съм си приготвил, е суров, съответно трябва да го смеля в чопър, блендер, може после да го натрошите на ръка в едно хаванче, но според мен в чопър е най-добре. Слагам шамфастъка в един чопър. Тук дали да го смелите много финно или не толкова финно, да има някоя друга по-голяма бучка, е изцяло ваша преценка.
Натрушения шамфа стък прехвърлям в една купичка. Това представлява натрушения шамфа стък. Аз съм оставил и някоя друга по-едра бучка шамфа стък, но преди съм го смял малко по-финно с малки по-едри бучки. И е време да преминем към съществената част, а именно заливането на торта гараж и нейната декорация. Ето го и нейно великолепие, торта гараж. След като е преседяла около 12 часа или за през нощта, време е да махна фолиото, да махна ринга и да декорирам тази прекрасна торта, тази царица на шоколадовите торти, торта гараж. Може да забележите, кремът е добре стегнал. Време е да освободя тортата от ринга. За целта ще използвам един малък трик. Съответно, приятели, тук има два трика, които може да използвате за освобождаване на тортата от ринга. Първият е, може да използвате една ето такава горелка. Вторият вариант е супер лесен, елементарен, не изисква никакъв бюджет, защото предполагам всеки от вас има една кърпа в дома си. Вземате кърпата, тапете я в топла вода, накисвате я за 10 секунди, 15, ако искате дори една минута. Изтисквате хубаво и слагате отстрани тази кърпа и оставяте около няколко минути леко да отпусне самата хватка на ринга от тортата и с леки разклащи движения освобождавате тортата. Аз ще използвам ето една такава купа, която ще е сложена обратно. Вземам тортата, слагаме върху купата. С помощта на горелката леко отстрани ще нагрея самата форма, за да е по-лесно освобождаването на тортата. В една купа добавим 180 мл течна сладкарска сметана. Слагам в микровълнова 2 или 3 пъти за по 30 секунди. Хубаво да загреем сладкарската сметана, но не и да кипва. Вече загрята в микровълнова за около минута-минута половина сладкарска сметана. Добавям 150 грама черен шоколад и разбъртвам, докато сметаната и шоколада се смесят. Така приготвения ганаш оставям настрани за около няколко минути леко да стигне. Причината да го оставя леко да стигне, че е прекалено течен в момента, затова ставете го около 5 минути и след това го нанесете върху тортата. Един малък апдейт към ганажа. Аз съм добавил допълнително 50 грама шоколад към сместа. Защо ще питат повечето от вас? Защото след около 5 минути ганаша беше все още доста течен. Помислих малко, си казах, ами аз трябва да добавя малко повече шоколад. Сметнах, върна се към моите записки, които имах за еклерите. Там използвах един много приятен ганаш. И затова добавих още 50 грама шоколад към сместа. Може да забележите колко по-плътен е ганаша. Това представлява тортата, преди да бъде декорирана, залята с ганаша, който приготвих. Както забелязвате, тя е малко по-ниска и по стандарт трябва да бъде с 5 платки и крем между всяка една от тях. Както виждате, в нашия случай ние сме направили 5 платки, вярвали сме да бъде ниска торта, защото трябва да бъде някъде около 5 до 6 см по стандарт.
Нещо, което ми хрумна, когато приготвях тази торта, е да добавя нещо от себе си. А именно, щом говорим за кръста на шоколадовите торти, трябва да добавим нещо златно. Това повечето от вас, които ме следват и във Facebook, помнят, че при няколко седмици показах как съм си поръчал един печат и вчера реших да си направя няколко щампи, които да сложа върху тази прекрасна торта. За да бъде още по-завършен вида, както ви казах, реших да добавя и малко злато. Вземем една щампа и я поставим в средата на тортата. Ще добавя и няколко златни люспи. В случая говорим за 24 карата ядливо злато. И мисля, че по този начин е доста по-завършена тази шоколадова торта гараж. Прибираме в хладилника, както казах, между половин до един час. Леко да се гнетенажа и след това ще разрежа. Взимам ножа, потапям, избърсвам от водата. Сбърсвам. Забележите, ножът е чист. Правя втори разрез. Нейно величество, торта гараж. Ето отвътре и тази прекрасна торта. Дойде и най-приятният момент от всяко едно готвене, а именно дегустацията. Време е да опитам тази прекрасна торта гараж. Ще си махна този печат, ще го оставя така леко настрани, ще му се насладя след малко. Но е време да опитам от тази прекрасна торта. Забележи колко е нежна. Това, което мога да споделя като впечатления от първа уста или от първа хапка е, че тортата е много сочна, приятна, шоколадова, просто идилия. Мога да кажа преспокойно, че блатовете са перфектни. Нито са меки, нито са твърди, приятни, сочни блатове. Крема е приятно шоколадов, не е накъртващ вкус на шоколад, не е и примерно да не се усеща шоколада. Приятен шоколадов крем, отгоре този ганаш, това е единственото нещо, което промених в рецептата и то защото когато говорихме с Нет, стигнахме до заключение, че пак казвам, ако я направим по съвсем оригиналната рецепта, където е шоколад и масло, след това тортата ще бъде малко по-различна и трудна за рязане, защото трябва да оставим леко да отпусне, иначе когато режете ще се получава едно неприятно пукане и едни неравности в тортата при рязането. По този начин с ганаша няма такъв проблем. Режи с торта и парчета са перфектни. Аз естествено няма да спра само за една хапка, ще се насладя на това парче, може би на още едно. Всеки един от вас, който иска да опита автентична торта гараж, опитайте тази рецепта, просто нещо уникално. Време е това медальонче да се ухапна. Надявам се всеки един от вас, който се приготви тази торта гараж, да се върне в своето детство и да си припомни този прекрасен вкус на тази царица на шоколадовите торти, торта гараж. Надявам се това видео да ви е било полезно, надявам се да сте учили нещо ново.
Ако е така, share, like, subscribe и ще се видим с вас в моето следващо видео. Надявам се тази торта да ви принесе години назад. Чао и нови срещи, приятели!